Автобусите са, както вече беше споменато, два типа. 12-метрови и 9-метрови. И двата типа автобуси са изцяло електрически, изцяло нископодови, което позволява, благодарение на рамката, която има и в двата автобуса, достъп за хора с затруднено придвижване, за майки с деца. Автобусите са изцяло електрически, с различен пробег и различни електромотори, в зависимост от типа. Значи 12-метрови автобус, т.е. с 350 кВт-часови батерии, 9-метрови автобус с 211 кВт-часа батерии. Двата автобуса имат пробег над 400 км, разбира се, в зависимост от условията, които са на външната температура и опита на шофьорите, като 9-метрови автобус над 400 км, 12-метрови автобус над 450-60 км пробег може да измине. 9-метровият автобус е с две врати, 12-метровият с три врати, двойни. Като брой места, 9-метровият автобус с 21 места седящи, общо капацитет 56 места, докато 12-метрови е с 28 седящи, 73 места общ капацитет. Към автобусите ще бъдат доставени съответно зарядни станции с различна мощност, 60 кВт за 9-метрови, 80 кВт за 12-метровите, така че да могат да зареждат автобусите за изискваното в обществената поръчка време.